И така вашия избор, уважаеми зрители, падна върху темата за загубите и ползата от тях. Има ли въобще полза от тях? Нека си го кажем направо. Никой не обича да губи. Загубата е болезнено нещо. Дали ще е загуба на пари, дом, работа, близки хора, дори спортно състезание, загубата винаги носи неприятно усещане. Не случайно в един от хитовете на ABBA се пее The winner takes it all, the loser standing small. Победителят взема всичко, загубилият остава с наведена глава. Победителите са героите, загубилите никой не ги помни. Холивуд ни зариби с достатъчно супергерои. Батман, Супермен, Спайдермен. Те никога не губят и винаги взимат своето. Точно това, което искат. На кино това се получава, но в реалния живот не става. В него загуби и победи се редуват, както в песента на Георги Христов, в неделим кръговрат. Така че свиквай с мисълта. Докато имаш дъх в дробовете, загуби няма да ти липсват. Големият въпрос е, има ли въобще някаква полза от загубата? И ако има, как да извлечем? Нека погледнем някои загуби, които са част от живота на почти всеки човек. Първата е неочаквани загуби. Това са тези загуби, които идват като гръм от ясно небе. В повечето случаи те са абсолютно непредвидими. Внезапна загуба на близък човек, загуба на инвестиция вследствие срив на икономиката, природно бедствие и загуба на имущество. Спомням си, преди няколко години се наводни къщата ни. Ох, какъв ужас беше! Този вид загуби не те питат кога да дойдат и дали си готов да ги понесеш. И с твоето и без твоето съгласие, бум, неочаквано те връхлитат. Единственият избор, който имаше, е да ги оставиш да те погребат и да решиш, че животът продължава. И да се опиташ, между другото, да извлечеш някакъв урок от тях, колкото и да е болезнено това, което ти се случва. В Библията има едно обещание за тези, които биха се осланили на Бога в такива трудни моменти. Ето го. Това е поради което имам надежда, че заради милостите на Господа ние не се довършихме, защото милосърдията му не свършват. Те се подновяват всяка сутрин. Голяма е неговата вярност. Добър е Господ към тези, които го чакат, към душата, която го търси. И това е в книгата Плач Еремиев. Бог винаги ще даде нов старт, ново начало, ако просто му се доверим. Втория вид загуби. Себепричинени загуби. Това са тези загуби, които сами си ги предизвикваме, за които на никой не може да се сърдим. И ако решим да го правим, кел файда. Например, третирай партньора си като непотребна вещ и рано или късно ще го загубиш. Отнася се към работата си като към скучно губене на време и рано или късно ще я загубиш, колкото и да си симпатичен. Така че, дай да се огледаме. Да не би пък много от нашите загуби да са причинени от един и същ човек и това да сме самите ние. Библията казва следното. Никак не се лъжете. Каквото посее човек, това ще и да пожъне. Този вид загуби могат да те научат само на едно нещо. Да спреш да обвиняваш някой друг за мястото, на което се намираш. И да спреш да правиш това, което те е докарало там, където си. На село, аз имам и село, имахме мишки. Аз заложих един капан. Хванах ги веднага. След това пак го сложих, защото видях други, че са влизали. И отгаднете какво? Нито една мишка не влиза вътре. Питах един съсед какво става и той ми каза така, ако една мишка помирише, че друга е била в капана, никой няма да влезе, трябва да превариш капана. Някои пъти мишките са по-умни от нас. Въпросът е, защо ние се хващаме повторно в един и същи капан, въпреки че мирише на същата стара мърша? Някой бе казал, ако искаш да се случи нещо добро, което до сега не ти се е случвало, вземи да направи нещо добро, което до сега не си правил. И третия вид загуби – неизбежни загуби. Това са тези загуби, които са на пътя на всеки мечтател, на всеки, който се реши, който дръзне да преследва големи цели и мечти. Там загубите са неизбежни. Трябва да ги приемеш като единствения път към победата. Или с други думи, ако не се научиш да губиш, няма да се научиш да печелиш. Понякога пътят нагоре е пътят надолу.
Библията казва: внимавайте да не би последните да станат първи и първите последни. Най-фрапиращият пример за живот, пълен с провал, е този на може би най-известния и влиятелен американски президент. Онзи от 5-доларовата банкнота, Абрахам Линкълн. Ето загубите му. Майка му починала, когато той е бил на 10 години. Баща му се отказал от него. Претърпял провал в бизнеса. След това загубил любимата си от детските години. После претърпял нервен срив. Оженил се, имал 4 сина и 3 от тях умрели преди да пораснат. В политическата му кариера през 1832 загуба на избори за щатски законодателен орган. 38 победен в изборите за говорител. Следват загуби на предварителни избори на кандидат за Конгрес. Загуба на изборите за конгресмен. Загуба на изборите за Сената на САЩ. Загуба на предварителните избори за президент. И в крайна сметка, през 1860 година е избран за 16-тия президент на Съединените щати. Може би най-известният и уважаван американски президент. Така че, ако ще преследваш големи мечти, приготви се за големи падания. Те ще те приготвят за истинската, голямата победа. И накрая, умишлени загуби. Как само звучи? Това са загубите, за които се изисква най-много сила. Навярно повечето от вас са чували за това, което се случи на Исус Христос. Това, че без да извършил престъпление срещу някой и без грях срещу Бога, той беше осъден като престъпник и екзекутиран. Това тотално обърка неговите ученици. За тях това беше загуба, от която се срамуваха. Даже най-довереният му ученик Петър се отрече от него. Когато го попитаха дали един от неговите ученици, той отговори: даже не го познавам. Никой не си даваше сметка за едно, че Исус избра загубата заради по-висшето благо, спасението на цялото човечество. Когато римският наместник Пилат, който държеше Исус в ареста, го попита: не знаеш ли, че аз имам власт да те разпна и да те освободя? Исус отговори: решението да бъда разпнат не е твое, а е мое. Исус избра загубата заради нещо по-добро. Не винаги да победиш е най-доброто за теб и хората около теб. Има загуби, които имат стойността на победи. За тези загуби се изисква най-много сила, защото са въпрос на личен избор. Да жертваш нещо, да приемеш болка, емоционална, психическа, а в лицето на Христос даже физическа, заради едно по-добро бъдеще някой ден. Една голяма личност е готова за това. За нея има загуби, които се равняват на победи. Истинските победители се интересуват от крайната цел. Истинските лузери се интересуват само от това как да избегнат болката. Има ли полза от загубата? Голяма. Ако се научиш и да губиш.